модель. Да, и сам заполучил увеличение модельки. Защо сте против увеличаването такси? Ами против съм, тъй като смятам, че няма смисъл да се дават тези 20 лева отгоре и не виждам причина за това, не виждам къде отиват тези пари. Искам, за това съм тук днес, да защитя гражданската си позиция и да... И заедно сме с него и решихме да попитаме кмета защо реши да увеличи и задължителните 10 лева да ги вдигне на 20. Не виждаме каква е причината и защо трябва да се увеличи. Затова сме тук. Мислите, че до сегашните 50 са достатъчни? Ами да. Абсолютно да. Това е абсурдно. Не виждам някакво безумие, на което не може да намерим обяснение. Затова сме тук да поискаме обяснение и аргументация от кмета на общината. Защо сте тук? Защото има увеличение, което според мен не е рентабилно. Детските градини не отговарят на това, което трябва да са. Има малко персонал и едва ли яденето, както се изрази в едно интервю самия кмет, е най-голямото перо и заслужава толкова много да му се обръща внимание, тъй като и моето дете ходи на ясла отскоро и виждам какво яде. 70 лева много ли са? Много са, тъй като парите не знаем къде отиват. От тези 70 лева, 40 лева отиват за ядене, а другите пари въобще не знаем за какво се използват. Благодаря ви. Нямам проблем да ги плащам, но искам да знам къде отиват. Вие сте един от организаторите, защо го направите? Защото е много драстично скачането с 20 лева, така изведнъж. И почти неподплатено с някакво логично обяснение. Какво ще правите? Ами сега ще влезем да се срещнем с кмета, да кажем нашите искания гласно, да опитаме да получим някакъв адекватен отговор на база какво и ще чакаме някакво развитие. Ако откаже да оттегли предложението за увеличаване на детските градини? Ами ще се надяваме, че в общинския съвет има хора, които са родители и знаят, че 20 лева са много пари. Лично за вас много ли? Да, 20 лева са си 20 лева. Аз имам две деца, за мен стават 40. Докъде сте готови да стигнете? Ще продължите ли? Да. На 29-ти възнамеряваме да влезем и на въпросното събрание. Няма да се откажем. Факта, че тук има достатъчно много хора, за мен значи, че Хасково се събуди. Майките не спят. Как ще отговорите на твърдението, че това всъщност са парите за храна? Какви са вашите наблюдения? Ами, като цяло не мисля, че са пари за храна, защото в докладната, която ще бъде внесена, пише, че 10 лева отива твърдо за общината и 10 лева. С какво ще се повиши качеството на храна за 10 лева на месец? Нищо. Аз не мисля, че 10 лева могат да повишат качеството на храна. Тази такса посилна ли е за повечето от мен? Не. Не. 70 лева за едно дете, 120 за второ с отстъпка. Посилна ли е при заплата 300-350 лева в Хасково? Няма как да стане, имаме и други разходи. Защо сте тук? Ами заради протеста. Не съм съгласна с това увеличение просто. Няма как. Качеството в градината не е на ниво. Не смятам, че трябва да се увеличи с таксата с 20 лева. Кое е по-доброто? Вътре ли? Базата ли? Кое е храната ли? Какво толкова ядат тия деца? Каква съвсем обикновена храна? Това е. Вас лично трудно ли ще ви бъде да Ми, няма да ми е трудно, обаче не смятам, че е редно просто. Ти си ни бе, радвам се, че е приятно. По неприятен повод. Детската градина е възможност, тя не е задължителна. Дайте да се разберем. Детската градина е онова, което обществото предоставя като възможност децата да бъдат през деня. Но тези деца, когато са през деня, трябва
да се акумулират някакви разходи за тяхното ежедневие. Определено, да. А тези разходи някой трябва да ги плаща. Колкото очаквате, но те ще спасят детската градина. Защото в противен случай ние ще пристъпим към закриване на детски градини и ще допуснем в детските градини само които са социално слаби. В момента в детските градини има деца, които са и на богати родители, и на всякакви родители. Няма подбор в това отношение. Всички сме родители, всички работим. Разбира се, но аз казах и по радиото. Всички родители, които работят, ще си плащат. А вече тези, които не работят, като не могат, ще си гледат децата вкъщи след като не работят. Нали? Те цял ден ще са свободни. Не работят, защото не могат да си дадат детето на градина и затова не могат да започнат работа. Така ли? Да. Аз не знам такива случаи. Посочете ми такъв случай конкретен, да видя, че някой не може да се плаща детската градина и затова не работи. Ами, обратното съм съгласен, но това не. Има много хора долу, които разполагат само с един доход. Хасково не е най-високо платеният град на база заплати. Искам да ви кажа нещо, че аз съм човек, който при получаване на писмени доказателства за някакви неща, винаги взимам отношение. Длъжен съм. Така че, ако има подобни случаи, то си има съответно и в решението на Общинския съвет облегчаващи обстоятелства. Да, за социални при... слаби. А, така. Има намаляне на таксите, дори има и компромис с таксите, от една точка някои и не плащат. А знаете ли кое е задължително? Кое е задължително? Задължително е да ходят на училище. 5-6 годишните задължително е да ходят в подготвителните курсове в училищата, а не в детските градини. Прочетете си закон. Да, точно заради това е направено подготвителната детска. Да. Така. Но, знаете ли каква и във връзка с това, понеже тук са и медиите, искам да прочета, има едно решение на Общинския съвет, което задължава училищата в Хасково да открият подобни паралелки за 5-6 годишните съгласно закона, който изисква задължително да бъдат те в училище. А мога ли да кажа нещо преди да го прочита? Задължително. Аз няма да го чета. За едно дете е голям стрес, когато никога не е имал допир с социално заведение, каквото и да е то, в един момент на 5 години тръгвай на училище. Ма това не е мое решение, госпожо. Това е решение на... Това е решение закон. Това е решение на парламента, не е мое решение. Градината трябва да бъде достъпна за всички 70. Никой не е казал, че не е достъпна. Много пари. Никой не е казал. С какво община Хасково е по-различна или нашите градини са по-различни от градините в цялата страна? Не знам с какво са по-различни. Предполагам, че и другите градини са същите, но въпрос на издръжка, въпрос на възможности. Това са възможностите на община Хасково. Вие казахте, че понеже харесвате Димитровград, че си водите вашето дете до Димитровград. Щом имате възможност да харчите 10 км натам и 10 км насам гориво, вие си избирате. Това е просто личен избор. Предпочитам да ги дам за гориво, но за хубава обстановка. Чудесно. Ето, имате възможност за избор. Затова аз харесвам моето дете, което посещава моето дете. Харесвам и персонала там. Те изнемогват. Не може в една група да има един педагог и един помощен персонал, а да има 20 и не знам си колко деца. Еми ще ги намалиме тогава, но 18 и другите ще ги свалим на улицата. Това ли предлагате? Защо? Това ли предлагате? Добре, като след като общината няма бюджет, как се откри градината Ешко-Бейшко? Миналата година мисля, че се откри. Еми това е едно помещение, което беше детска градина. Трябва ли да я затворим? Значи и в квартал Бадема има детска градина построена, която никога не е функционирала като градина. Не е функционирала, защото тя беше ликвидирана преди 15 години. И станаше вашки цех. Еми, не е била необходимо. Но сега отваряме нова. Така че, ето, има ли някой Бадема, който живее? Да, живее. Така, видяли ли сте тази новата, която е до училище? Да, аз минах се да гледам. Ето ви една нова детска градина, която ще функционира, може би след около месец, тъй като от нова година започва субсидиране. Да? Искам само програма. Да кажа, че не сме счетоводители. Мен цифрите нищо не ми говори. Ими тогава озаптете си нещата, защото това... аз доколкото знам, вие май сте представител и на медия, така ли? Не сте ли? Грешно. Също както и аз нямам магазин и тази информация е грешна, държа да отбележа. Че напишете писмено, господин Иванов, недоволна съм от това, това, това. Второ, недоволна съм от това, това, това. Не искам моето дете да ходи в детска градина, аз която е Хасковска. Ами като искате, но това са възможностите, госпожо. Ние не сме европейска страна, за съжаление, въпреки че сме в Европа. Защото ако искате да знаете, не знам дали сте пътували... Не е обновен, нямаме бухали часовници, какво ли още не, за всичко се има пари. Вижте какво, всичко това има документи, е направено с дарения. Общината не е плащала. И искам нещо да знаете категорично и ясно. В западните страни, които сме ние част вече от Европа... По кое личи?
Поличи от това, че сме членове на... Вижте, ако се заяждаме, нямам нищо против. Аз питам, искам да разбера по кое личи. Еми, личи, че сме членове на Европейския съюз. Че харчим повече, отколкото получаваме. Окей, добре, явно това е да си в Европейския съюз. Еми, изглежда така правите. Добре, аз... В западните страни всички деца си носят храната от къщи. И нека да си носим и ни. Минусете си. Ако ще е по-ефтино. Носете си. Носете си. Направете си детска градина. Носете си. Правилата на тези детски градини ги определя общината. Ако вие искате да си носите, направете си детска градина, носете си, гответе си, правете си. Никой не ви спира. Община Хасково има тези детски градини, правилата са тези, ще се спазват тези правила. Който не му харесва правилата, има алтернатива. Таксите. Направете разлика. Извинете, че съм невежа на тази тема. Като се невежа, не взимайте думата. Слушай ли? Така, аз искам да знам какво е направила общината. Направила ли опит да оптимизира разходите по храната? Примерно, направила ли разбивка на храната в различните фирми, като кетеринг, защото да. Не е една само фирма. И по какъв начин сте направили направили сте някакъв опит за оптимизиране на тези разходи? Значи. На някой, който да направи храна за децата на по-ниска стойност. Вижте. Със същото качество, защото смея да твърдя, аз имам две деца в детска градина, смея да твърдя, че храната не е добра. Не съм чул, не съм видял. Ами идете да ви... пак трябва да пишем. Ходя, ама вие защо не сте се оплакали? Ами пак трябва да пишем. Добре, вие защо не сте се оплакали писмено? Да кажете, господин Лав, аз имам две деца. Ама ние станахме писали. Чакайте ме. Трябва да има готвач, трябва да има лели. Така ли? Ми ти сега ги има. Трябва да се плаща заплати на тези. Аз ви казвам, госпожо, вие като искате да промените нещата, променете ги. Никой не ви спира. Общината не е канона, който ви задължава да отидете в тази детска градина и да спазвате. Общината е направила тези детски градини, дала е тези правила. Въпросът приключва. На таксата се заплаща 50% намаление за деца сираци, деца с един родител, деца с родители, редовни студенти или такива и така нататък. Така, аз ходих, питах и писах и накрая отговора дайте ми беше... Дайте да видя къде сте писали. И накрая отговора ми беше, съжалявам госпожо, освен... От кой беше отговора освен детски и майчество, нямате къде сте право. Писали? Къде сте писали това решение на общинския съвет? Дайте да, ни, да не се правим неинтересни. Затова се преместих в тази община и по... И ето, напишете писмото и веднага ще ви бъдат 50% свалени. Ето го. Аз затова го взех документа, защото виждате, че се манипулира в случая. Въпросът е... Още един път ще прочета. Отидах в детската градина и попитах. Деца с един родител, деца с родители, редовни студенти. Да, но да, двамата родители трябва да бъдат редовни студенти. Вижте сега, това кой какво е казал мен не ме интересува. Вие ще седнете и ще напишете, грамотно сте, едно писмо до мен, до председателя и ще ви напишете. Господин кмет, господин председател, имам три деца, така, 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 така. И като ви отговоря, примерно, отговора не ви устроява, тогава вече можем да коментираме. Ама сега кой какво казал? Що казал? Въобще не ме интересува, защото аз не опитам кой ви е казал. Искате ли утре всички социално слаби да дойдат с такива писма? Не, какво като дойдат? Ма няма да ги прочетете, нали? Какво като дойдат? Това адекватен отговор ли? Извинявайте. Не, какво като дойдат? Нормално е аз да отговоря. Аз не искам да идват, госпожа. Те вие трябва да се внесат писмата. Какво е това? Какво като дойдат? Извинявайте, но аз нямам какво повече да говоря с човек, който се държи така. Ама вие ме заплашвате, ще дойдат. Не, не ви заплашвам. Мен не ми трябва да дойдат. Мен ми трябва да дойдат да се напишат. Кой ще ги прочете? Ще получи всеки един личен отговор. Ще получи, разбира се, задължително. Ще следващия път, когато всички имат отговори, да ги прочетем. Дали няма да са копи-пейст и довиждане. Приятен ден, благодаря за вниманието. А на какво ни възпитава баба Яга? Как еде деца? Абсолютно. Децата се плащат от баба Яга. Ще се плаче по тая постройка.
ли е моралното? Това ли е града на Богородица? Това ли е града на Богородица? В който слагат баба Яга? Баба Яга! В който слагат бухали? В който децата ни са обречени да плащат високи такси в детските градини? Спокана да го напуснат от кмета официално. Кое да напуснат детските градини? Кмета каза, че имаме избор. Ако не ви харесват таксите в Хасково, мили мами, предлагам да си купим автобус и да ги водим в Димитровград. Той по-бързо. Не. Това беше на кмета. По закон, децата трябва да ходят на детска градина. Миналия път се оправда, че не може, но този път вече го има този закон, че децата трябва да ходят на детска градина. Да, задължително. И точно по този начин той използва този рекет да рекетира всички нас, родителите на деца, които са в детските градини. Има облекчения. Господин Кметов каза, че има облекчения. Значи, много правилно е посочено. Да не би нашите деца да ядат повече? Да. Или може би е по-топло. А по колко, добре, а кажете всички вие, по колко пари събирате отделно от таксата, за да се благоустроява детската градина? 50-40. Това е за благоустрояване на градината, което благоустрояване трябва да го извърши община Хасково. 50 лева на дете. Да създаде условията. Да, увеличение, което той прави, взимат общината. Ники, защо си тук днес? Ти също имаш деца? Ами аз също имам деца и съм родител и подкрепям. И тъй като и днес е празник на християнското семейство и го честитам на всички тук присъстващи, искам наистина да изразиме съпричастността си на миряните от храма на всички християни в този град с майките на нашите деца, защото това е нашата кръв, нашите деца, които един ден ще се молят за нас. И ние, ако сега не им осигуриме това, а им осигурим баба Яга, им осигурим високи такси в детските градини и сигурно по-нататък и в училищата, защото имаше и за охрана на училищата нещо, което общината трябва да се занимава. Значи, какво следва? Наистина да напуснем този град. А ако го напуснем ние този град и не плащаме данъци, кой ще му плаща заплатата на Георги Иванов? Не! Не, той няма да си отиде. Да. Това е мое лично мнение. Да, имам дете, което е на градина и което е на училище. Това увеличение по същия начин бърка и във вашия джоб. Ами естествено, то бърка в джоба на всеки един от нас. Казвам, нямам нищо напротив. Ако в тази държава има закон, с който наистина да се гласуват всички детски градини, да се увеличи, да, но защо? На какво основание? Основанието в другите градове. Един град Несебър, защото няма такса. И в Созопол. По къде сте склонни да стигнете? Аз просто подкрепям организаторите, ще ги подкрепям всячески и с молитви и с подкрепа на живо. Съжалявам, че малко закъснях, понеже имахме служба в църквата и нямаше как да дойдем по-рано, но жените знаят най-добре. Те са майки, те разбират. Ами, в крайна сметка, явно няма да бъдем чути. По поведението на господин кмета разбрахме, че да не кажа, че му е все тая, ама не ни взема изобщо на сериозно. Но ние ще продължим. В момента събираме подписка. На 29-ти искаме да влезем на въпросното решение на съвета. Имаме законно право да влезем и да се изкажем. Не искате да плащате скъпа детска градина? Да, не искаме. Не искаме и мисля, че факта, че днес бяхме толкова хора тук и ще продължаваме да се множим, е достатъчно показателен, че това не е мое мнение само. Чисто икономически, нека да го обясним. Какво струва това на една майка? Ами на една майка струва, като мен, която има две деца, струва минус 40 лева твърди. Нещо, от което аз ще трябва да лиша детето си. Това дете, освен да ходи на градина, трябва да се облича, трябва да се храни вкъщи, трябва да е на топло. Което значи, че ние ще трябва да се лишим от нещо, за да ходят децата ни на градина. В крайна сметка, аз мисля, че на много семейства ще ми е по-изгодно майката да си е вкъщи да си гледа децата, а бащата да носи заплата.